Здравей, Пол. Чакай малко. Пол! Ата си. Здравей, Пупо. Разбрах, че има нов апдейт на играта и трябва да го играя просто. В смисъл, обичам моето Пул. Обичам моето Пол. Ето още едно. А дали са оправили бъга? Не. Още едно. Blood is looking mad cooked. О ми гаш! Пол крие нещо в гардероба. Пол, какво криеш? Пол, имаш тайна. Пол има тайна. Здравей! Пол, какво стана? На Полина, няма съусед. Get out of here. Топа лището напада през земята. Така, тук намирам умрялата Полина. Суспуки. Ся. Здравей, Аки. 69. О май гаш, това е ново. Да, знах, че го има. О май гаш. Пол? Пол не ми каза, че... Не, Пол! Не! Не, Пол, не ми каза, не! Пол, махай се от... Get out of here. Бегай! Айде. Здрасти. О ми гаш! Окей. О, Пупу. Yes, sir. О! Какво трябва да правя сега? Защо? Окей. Моля да не се чупи кола. Моля се не се чупи. Моля ти се. Thank you. I'm locking in. Не, чакай, Пол. Переполки маги. Бих играта. Very wide. What? What the Sigma? Това го видях в видеото. Няма лъжа, хора, видях. Не го видеото. Така. Измислих нещо. Тотално аз го измислих. Аз го знам. Оказало се, че трябва да хвърля камерата и тука и излиза Шкибиди Тойлет. Шкибиди Тойлет. Това е Шкибиди Тойлет. И ми даде ключ. Мерси, Шкибиди Тойлет. Това е шкафа. Това какво е? Какво взех? Кара. Wait. Война! Нищо, война! Не! Чакай малко. Аз съм експерт. Трябва да е в един от гардеробите. От шкафа. Не! Нищо не стана.
Нищо не стана! Има пица. Поръчах пица. Юби, ей! Вече игра от час. Час и 20 минути. Пица. Пица тайм. О, искаш ли пица? Не? Добре. За не толкова време. Тъй много трябва да са. Също направих попсикъл. Това не знам за какво е тук, ама... What? Това е различно! О ми гаш! Не, Пол! Пол, добре ли си? О ми гаш, Пол, не! Какво? Пол, добре ли си? Пол, my beloved. Не. Paulina is evil. Paulina is evil. Okay. Видях пицата. Paulina! Lucky, lucky back. Какъв съм як. Пол. Давай, Пол. Коса. Гълб. Успях! Добре, вече това оправя 3 часа. Не знам всъщност колко е. Питам се да намеря войната. Войната? Играта 3 часа за едни война. Та. Войното. Войното за мен. Войното трябва да е стаята. Тя стая. Къде? Вижте ли за какво съм седял тук 3 часа? Колко яка игра! 3 часа! Тук и това. Моля! Какво? Pile of emoji. Oh!